Здравейте! Аз съм Габи от Мултиспорт и до денят на маратонката остават точно 7 дни. В следващата седмица, за да се подготвим по-добре за този ден, сме решили да ви даваме по едно предизвикателство на ден. Днес ще започнем с упражнения за корем, казва се лодка, и ще направим 3 серии с по 30 секунди задържане. Препоръчвам преди да започнете с предизвикателството, със сигурност да загреете хубаво тялото, за да не го шокираме и да не стане някоя контузия. Как се прави лодката? Хубаво лягаме на земята, като най-важното е кръста да не се отлепи от земята. Хубаво прилепнал кръст, вдигаме краката и вдигаме и ръцете и седим така 30 секунди. Аз ще засичам и нашите 30 секунди започват сега. Дишаме през цялото време. Колкото по-надолу са краката, толкова по-трудно е, колкото по-нагоре са, толкова по-лесно. 3, 2, 1, край. Най-голямото напрежение трябва да е в корема. Ако чувствате напрежение някъде другаде, може да намалите времето на серията или да смените упражнението с планк или нещо, което да натоварва кръста или гърба ви. Добре, нека да започнем с следващите 30. Хубаво се позиционираме и дишаме. Кръста не трябва да се отлепя. Ако усетите, че се отлепя, вдигнете краката. Още 5, 4, 3, 2, 1. Вдигаме се и се подготвяме за последните 30. Починете колкото ви е нужно. Нека пулса се успокои преди да преминете към последната серия. Добре. Хайде. 3, 4. Хубаво залепяме кръст. И дишаме. Още 15. Пет, 4, 3, 2, 1. Браво! Надявам се, че ви е било полезно, че усещате коремите си добре. Очаквайте и следващото ни предизвикателство утре. Хубав ден!